И здравей, чукайте, аз съм Бързака и днес ще изтегнем победителя за 800 абонати giveaway, където бях дал играта Lead and Gold. Ключа ми е на декстопа на един файл. На един файл. Много беше интересно, че за първи път мой клип достигна над 100 харесвания. И над 100 човека са се записали. Това беше наистина неочаквано от мен. Очаквах някъде 70 човека, примерно 70-80, но над 100 човека са се записали. Сега взимаме, поставяме тук. И 116 коментара, 108 различни канала. Като аз също съм коментирал, отговарял, ето тук, например, ето тук, тук някой е написал втори коментар явно. На някои места аз съм, ето тук, съм коментирал. Така че затова излизат повече коментарчета. Ето тук съм коментирал, тук съм коментирал, тук съм коментирал, тук съм коментирал. Време е да изтегнем победителя за играта Lead and Gold. Искам отново да ви благодаря за 900 абонати, защото скоро ще пусна и giveaway за 900 абонати. Вече сме, всъщност вие не можете да видите, вече сме 925. Така, искам да ви благодаря много за подкрепата, че на клиповете вадя понад 20 лайка и повечето случаи 0 дислайка, че получавам хубави коментари, че ви харесват игрите, които пускам, че се гледат, нали, че искате поредици и така нататък. Радвам се за всичко това, да продължаваме така и само напред, така да видим сега кой ще бъде победителя. И победителят е RosenGamingBG, който пише: много е добра играта. Радвам се, че ти харесва играта и ето ти я спечели и тя отива при теб. Само отдолу, това е коментар номер 103 всъщност. Това е коментар номер 103, RosenGamingBG, с коментар много е добра играта. Отдолу в коментар под този клип ми напиши нещо си, за да знам, както при останалите giveaway права. Напиши нещо отдолу, за да знам, че си видял giveaway, за да знам, че си видял, че си победил. И там вече ще ми дадеш ли скайп или на лично съобщение, ще видим как. Ще ти пратя ключа за играта. Тъй че да много се радваш, че си спечелил. Очаквам, имаш 24 часа. Ще видим кога ще го кача, но имаш 24 часа да ми отговориш отдолу в коментарче под този клип. И аз по скайп или там ще видим, ще ти пратя ключа. Ако не отговори RosenGamingBG до 24 часа, аз ще се наложа да изтегля нов победител и така, докато някой не си вземе ключа. Та така, хора, това беше от този giveaway за 800 абонати. Не се тревожете, ако не сте спечелили, права още един giveaway за 900 абонати след няколко дни. Тъй че очаквайте, ще пусна 2 игри.